Не, няма да взимаш нищо. Глупости. Първо ще се гушкаме, после ще гледаме филм и после пак се гушкаме. Да, после ще... Да, мамо, спокойно. Ще мина през магазина за биокраставици, няма да се пресняш. Няма нужда да се правиш. Ясно ми е, че говориш с гаджето си. Какво гадже? Мишо, какво стана? Това гадже. Оба. Спри да се шашкаш. Нищо няма да направя. Не съм някаква откачена. То кой си мисли, че ти си откачена? То ти си... нормално. Възикам се. Сериозно. Спри да се филмираш. Харесвам ви много, яка двойка сте. И искам да сте мега щастливи заедно. Окей? Окей. И? Какво става? Как върви между вас? Като всяка нормална двойка. Добре. Направихте ли го вече? Кое? Не ми казвай, че още не сте. Леле. Какво? Нищо. Вие си знаете. Дали разбра, че още не сме го правили? Пиши. Връзката през първите 2 месеца е най-крехка. Мацките са неуверени и те тестват постоянно. Задават ти подвеждащи въпроси и те проверяват. Трябва да си много внимателен. Една грешна стъпка и бам! Пак си във френдзоната. Значи връзката между мъжът и жената в началото е нещо като опит с 2 вещества в нестабилна среда. Една грешна съставка и всичко ти експлодира в лицето. Братле, нищо не разбрах от това, което каза, но да, нещо подобно. Особено са чувствителни на тема секс. Трябва много да внимаваш. Добре, мерси, брат. Между другото, да те питам, ако искаш да заведеш Ива на романтично място, къде би я завел? Не знам, може би някъде сред природата. Що? Не, питам те просто. Мерси. Добре, брат. Айде аз отивам да лъскам микроскоп. Ай. Ало! Бея, здрасти! Абе, имам тук една идея. Искаш ли да отидем някъде на чист въздух? Ще си вземем храна, вино, одеялце. Да, на пикник. Да. Супер! Добре. Айде, ако искаш, аз ще мина да те взема. Само ми кажи към колко. Добре. Там съм. Айде. Чао. Изобщо не успях да проследя филма. Стоя на щрек за подвеждащи въпроси. За сега нещата вървят чудесно. Защо го спря? Да го пусна ли? Не. Сега е моментът. Знай си, че ще го направим. Чакай. Не мислиш ли, че... Не, какво да мисля? че е време да го направим? Ето, подвеждащ въпрос. Аз няма да се поддам. То не е малко рано. Все пак ти не си някой, дето от самото начало... Прав си. Не съм такава. Колко време мислиш, че трябва да изчакаме? Пак ме проверява. Сега ще я впечатля. 2-3 месеца. 3 месеца? Може и половин година. Ти как мислиш? Нека си остане 3 месеца. Добре. Ти мислиш ли, че ще издържиш? Да, разбира се, без проблем. Три месеца. Как се прецаках. Тя май беше готова още сега. Тук малко асфалт не можаха ли да излеят, бе? Нали идеята беше да се махнем от асфалта. Обещавам ти сега, като отидем на мястото, много ще ти хареса. Ау! Добре, защо така с тия високи обувки? Не може ли да сложиш ни кецове? Ще пак ли ме критикуваш? Ти не разбра ли, че кецове нямам?
Само такива обувки имам. Добре, айде, още малко стана, моля ти се. Ау! Не мога повече, тук отказвам се. Тук ли да те оставя? Ами други вариант да ме носиш. Много се радвам, че решихме да изчакаме. Смятах, че съм готова, но прав си, по-добре така. Та пак, това ще са най-дългите 3 месеца в живота ти. Сядай. Готови сме. Скиви колко е красиво. Не ти ли харесва? Честно да ти кажа, малко ми е мъртвило. За ми пусни някаква музика. Добре, бе, няма проблеми. Чакай. Тук порове ли има? Не мисля. Ужас. Значи е нещо умряло. Опитай се да го приемеш малко по-позитивно. Природата е като нещо живо. Ако ти усещаш и тя те усеща. Това го знам от Мишо. Да, виждам. Това ли нещо живо ни лази по покривката в момента? Какво е това? Мравки ли са? Значи, ако има кържи, тук ставам и си заминавам на момента. Не бе, човек, мравки след виж, даже ги гоня. Не виждаш ли? По-леко де! Отпусни се малко. Направи си едно селфи. В момента е супер актуално да се снимаш след природата. Ще събереш минимум 200 лайка. Повярвай ми. Край! Хапаме кърлеш. Не кърлеш, някоя мравка те щипнала лекичко. Стига сега. Ти пука за мене, бе, човек. Направи нещо! И какво да направя? Откъде те знам? Измочи ми кръвта от крака, искаш да отрови ли? Ма то няма кръв, бе, човек. Какво да смуча? Това беше, ще си умра тук в нищото. Значи, писна ми вече. Заминавам се. Бе, чакай малко де. Ай, стига вече капризи. Хареска ли ти филмите? Да, хубави бяха и трите. Ами виж, като изчакаме със секса, може да общуваме по-пълноценно и да си правим най-различни неща. Да. Ами, чао. Чао. Още 2 месеца И 29 дни. Какво са? Човек да не ти направи един жест. Вечно си недоволна. Жест ми правил. Мерси. Съсипам яке за 300 лева. Ти не ми дава шанс да направя нищо различно. Какъв шанс, бе? Кой нормален човек ще докара в гората на това място? А кой нормален човек ще отиде на пикник с токчета? Виж какво? Ако искаш да намери някоя повлекана, раздърпана с кецове, аз бях до тука. Ясно ли ти е? Бея, стига да е. Моля ти се, чакай. Чакай, моля те, стига. Не се ядосай. Моля те, Бея. Бея. Като искаш да ми направиш жест, ще ми купиш цвете, ще ме закараш на някой ресторант, а няма ме слагаш тук на някаква черга. Не, брате, аз съм първи в банята. Аз съм първи, аз точно влезнах. Аз носех Беатрис, бях в планината, целият съм потен и съм кален. На тебе какво ти има? Аз не съм правил никога секс и няма да правя следващите 3 месеца. Влизай. Ама по-бързо. Бързо ще е. Това не го очаквах от Мишо. Той ще излезе дори по-интересно, отколкото си мислех. В този дневник има много готини неща. Намерете го. Опра! Няма проблем.
Мочи ми кръвта от кръга. Давай пак направо. Не, точно така сцена дойде. Добре, айде. Обаче като видиш плъх, като видиш катеричка, о, колко е миличка. И тя е болха яко, Опашката да. е топирана. Айде. Добър ли е ъгълът? Айче. Айде. Извиняй. Не мога да направя нищо различно заради тебе. Извиняйте.